Здравейте! Днес е 20 май 2017 година и съм решил да ви покажа най-добрия начин за пресаждане на лози. При този начин, който ще ви демонстрирам на зелено, прехващането е над 90%. Много рядко има някой лоза да не се хване. Защо така става? Защото оставяме винаги 3 литораста или 4 и вероятността е много голяма. Все един се хване. Така, това е подложката 41B. Тая е по-дебеличка, не придава много силен растеж на лозите и става за сортове, които не изресяват. Но в принцип е универсална. Малко трудно се вкоренява, така че ако искате да си вкорените резници, трудничко става. И трябва, това е една от подложките, които когато се отглеждат, трябва да се пръскат поне 2-3 пъти с бордолезов разтвор, защото боледува от обикновената мана. Но придава добър растеж, когато се присъди. Когато изникне от земята, я ще отдисвам, лесно се хваща на нея, но не я размножава. Или много рядко. Сега, какво е необходимо за присаждането? Един макетен нож с много ножче, обаче трябва да избърсваме от маслото. Много е важно, защото те са масло. И едно обикновено цикус, канцеларство. Ето това, малко. Нищо повече. Сега, взел съм калеми. Това е памит. Току-що го чекнах. Когато отуча хубавите лози, ги бележа, още при брането, и когато го отуча, от тях избилите безплодни литорасти не ги махам. След това ги ползвам да присаждам подложки с тях. Чупя ги и на тях съм махнал листата да не съхнат. Слагам ги във вода. Да не съхнат. А това го отчекнах от мералото. Същата работа. Слагам на мерало и на памит, да стане по-интересно. Тъй. Тук, това е подложката, казахме, 41B. Преди около 2 часа съм премахнал всички листа, върховете, и съм полял с вода. Тук половин кофа, някъде, за да се получи напрежение. И сега вече почваме да присаждаме. Казахме, много е лесно. Само трябва да се... Тези малко да ги потуша. Да не са съвсем мокри. Сега, разреза се прави така. Пъпката където е. Ето е тук случая. Срещу пъпката надолу. Режем. Ето така. Използвам английското присаждане. Ето. Режем. От наклон. 2/3 и тук цепвам. Се получава така. Зъбче. Гледам същия размер. В случая и няма стане. Ето го това. Това е същия размер. Пак така срещу пъпката. Правим абсолютно същия разрез. И по абсолютно същия начин правим езичи. Ето. Така. Това влиза в това. Глобява се много лесно и се завива стиксото. Тук пъпката се маха и листото, всичко се маха. Тази пъпка трябва да покара. Завиваме стиксо, не стискаме много, за да не го смачкаме, защото те пак е зелено. Много е важно да се завива с стикс. Стиксото е найлон, не позволява влагата да излиза и да изсъхва тук спойката.
Така. По същия начин и другите се правят. От едно такова стръкче може да се използват едно такова литораз. Един такъв литораз може да се използват почти всички пъпки. Така. Сега, тук сложихме едно. Сега сложим едно и тук. Тук. Сложим едничко. Ще видим пак кое става. Няма да тук. Е така срещу пъпката. Много е важно това. Срещу пъпка. Режем. Ако стане много кос отреза, може да го повторим. Не е проблем. Не е чак толкова с докторска работа. Така, пъпката беше там. Това долу също. Това май беше мерло. Ето. Малко ще го засечем много дълго това. Така. Ето. Това е много дълго махано. Цепваме тук. И тук. Договяваме. Значи не е нужно много да се бърза, но трябва и да се бави, за да не изсъхне. Ето, губихме го, гледаме долу горе да се впарат всички. Някъде, ако има излишно, го обратно. Ето. Сега му слагам тиксото. Сме готови. Само, че то нещо много намеря края. Те станаха път. И този литораз също по същия начин. Тук пупката се маха. После трябва след присаждането, то почва да избива от всякъде. Всяка седмица, като идвам, ги колтуча по малко. Махам под ложката и оставам по-одното. Сега, това е дебело за тук. Това е малко дебело. Ще отида да намеря някой по-тънък литораз и ще ги използвам друга. Въпреки че това може да стане. Ето така е по-дебело. Ето ще ползвам. Пак така. Срещу пъпката. Тая мудрост. С разрез. Ето го. На 2 трети. Ето така. Цепваме малко. И тук. Цепваме леко. И сглобката е готова. Ето го. Елементарно е. Но пък работи. Имам много лози, ако да съм по този начин.
Така, това е. Пресадихме го. От тук нататък следва какво? Колтученето. Трябва да се колтучат, като избият подложката, се колтучат. Оставят се само тези да растат, превързват се за целта, когато е необходимо. И когато почне тихото да ги стяга много вече, не, малко като ги стегне, не бързаме. Когато много ги стегне, тогава с върха на ножа го прекарваме така. Так, потихо стои толкова. То после само се разлепа. Много е важно на есен тези литорасти, които изникнат, да ги предпазим от измръзване. Аз ги свалям долу на земята и като мета двора ги покривам с листа, да не измръзнат. Може и да се загрибват в пръста, кой как се прецени. Но затова се прави тук ниско, за да може да се покрият с нещо, да не измръзнат. Защото измръзнат ли, особено когато се прави по-късно, защото това пресаждане става чак, може да се прави чак до края на юни. Няма никакъв проблем. Ако сега не стане, още един път. Но така като направите 31 се хване. 100% там. Гаранция. Значи, винаги пресаждайте на подложки. Подложките са специално селектирани да могат да се прихващат лесно плодните сортове на тях. Не дейте направо върху плоден сорт да му сменяте сорта. Често пъти едва ли ще имат някакъв афинитет едно към друго и най-вероятно нищо няма стане. Не се хабете. Прави се така, на подложка. Това е 41B, сложих и памит и мерло. Едното розово, другото черно. Ако са фанати двете, ще бъде шара на година. Така, довиждане до следващия път. Ако има нещо, на имейла ми. Здравейте, днес е 10 юни, 20 дни по-късно. Ще покажа какво се е получило от пресадената лоза. Тези двата калема още не са тръгнали, може и да изсъхнат. Но единият е тръгнал, има си листенца, твърди си. И пресаждането е успешно. Един като се хване е достатъчно. Така, днес е 17 юни. Виждаме, че единият калем вече добре се развива. Ето го. Другите два са почнали също да се развиват. Тук има развитие и тук има листенци, което означава, че има голяма вероятност да се хванат и двата сорта. Да се получи една интересна главина с два сорта, която единият да е розов, другия да е черен. И така, довиждане до следващия път.